Ajde mašini! Тигъра се завръща! Ничива баба! Най-новия ритъм, постоянна машина. Тигъра се завръща за двамата братя, за натуралните братя, за Исус машина и за Весо машина. Аман, аман, от двамата братя натурални машини е принепаличе мускитаренке за непобедимите и от тяхно име обратен поздрав от Исогровара за двамата братя за натуралните машинки и от Сочерина, акалато и плава. Сочерина, акала машина. специално за тримата братя непобедимите. Ритъм тигърът се завръща. Специално за машините на времето. Специално за Исус машина. За Исус и за Весо машина. натуралните машини. Специално. И още 100 точки от двамата братя за Стоян машина. Леле Сочерина, Яша! За тримата братя, за Георги Панева, за Тото и за Бачко. От Исогровара за Мухамед Али, от братята мускитари, специално за Мухамед Али. Ритъма тигърът се завръща. От Исогровара за най-новия зле. За Мухамед. Здравец, акая улица Здравец, ето е пралица, леле машиница, номер 1 си